помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Играме за победа. Това не е важно. Все пак накрая, след като се свърши матча, се вижда кой е победител, но пак казвам, те са добър отбор, играят на собствен терен и те ще искат победата все пак като, нали, като добър отбор, какъвто са. Така че два отбора търси победата, накрая ще видим кой ще вземе. Без да съм убеден, мисля, че Мартин ти води в головете в тези квалификации. Ще се опиташ и да си вземеш голмайсторското място, така да го кажа. Не, жив и здрав да и други ден да вкара, и който е да вкара, няма проблеми. Важното е отбора да върви напред. Говорихте ли с Боби Михайлов за евентуалния нов селекционер и според теб трябва ли да има такъв, твоето мнение като капитан на отбора? Не сме. Мисля, че това те първо предстои, но аз го казах. Няма който и да е от отбора, нито аз, нито другите момчета да налагаме нашето мнение по този въпрос. Ако Боби Михайлов реши, че ще се допита до нас от футболистите, вече тогава ще може да говорим. Ако ние се допитаме, какво ще кажеш? Първо трябва да Боби Михайлов се допита до мен и след това ще говорим. Какво знаем за Словения? Какво видяхте от записите? Очевидно те знаят много по-малко, отколкото нас. Предполагам, защото смятат, че Мартин и Стилян са братя. Ми то и аз като не ги познах, аз мисля, че са братя, да ти кажа честно. Но те са не разузнали, ние ги разузнавахме и ги познавахме. И първият матч всички знаем как свърши, но това не означава, че ще ни бъде толкова лесно сега като отиваме там. Ще е труден матч, знаем, че има добри футболисти, но аз си държа на мнението и мисля, че сме с класа на тях. Затова мисля, че и съм оптимист за този добой. Изненада ли ви резултата на Албания и Беларус? Албания два пъти ни препъна, сега 2-4. Са ли са знали какво е станало, как е станало и така нататък? Не мисля, че наша работа и трябва да се бъркаме в тези неща. А ти убеден ли си, че играта беше честна в тези квалификации, защото само ние стъпихме на криво срещу така наречените аутсайдери? Ми да е била честна или да е била нечестна, тя вече свърши, така че кой път направил, направил. Накрая ти от Румъния, Холандия и ние ще ставаме вкъщи. Честно ли е това? Ми аз като българин за мен не е честно, исках да отида. Мисля, че всички вие мислите по този начин, но накрая ето ще гледаме по телевизията и това е. За кой ще искаш палци на европейското? За Румъния, Холандия или някой друг отбор си избрал? Никой не съм си избрал. Аз съм патриот човек и винаги съм за моята родина и нямам изявени фаворити. Изобщо нека стане добър футбол, нека игра добър футбол, се наслаждаваме всички. Обаче има много разочарование, дълбоко така. Не само в мен, мисля, че го има във всички, тъй като да отидеш на такъв голям форум е желанието на всички нас, мечта на всеки футболист, но си оставаме вкъщи за пореден път, за съжаление, но трябва да дигаме главите сега, свършил, по-добре, идват нови квалификации, каквото и разочарование да има, трябва да го прикрием, да го скрием и продължаваме напред. Европейското 2004 година ти беше обещал, че се класираме, тогава се класирахме. Не, сега не се класираме. Тея неща, ако играеха роля, ще да се да обещавам през два дни. Не всичко се свежда до нещата, които правиш на терена. За съжаление, можахме да свършим точно тази работа, която трябваше и накрая си оставаме вкъщи. Ти свикна на големите матчове в Тотна, в Европа, в Англия. Националният отбор какво представлява за теб? Националният отбор е най-високото стъпало. Това е, ако питаш който футболист да е в България, сигурно всеки ще каже, че иска да играе на националния отбор. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.